Българската попова певица Емилия до ден днешен съжалява, че е пуснала единствено и певчета Борис. Защото в една от песните Ден си слага пистолет на главата и това ще докара до съмнение за самото. Емилия твърди, че до ден днешен не вярва, че е това младо момче. Гледайте погребението в някои от каналите. Аз съм качила малко видеоклипове, но не пък и цели. Да почива в мир младата поп-фолк звезда. Много съболезнования на всички, които гледат. И много ми е тъжно за неговата майка, за неговия баща, а дъщеря ни госпожа Венера. Целувки на всички ви обичам ви. Това е последната част от смъртта на Мария. Ако искате още такива, пишете в коментарите, абонирайте се за мен, защото тази звезда заслужава повече от всеки. Довиждане и много целувки към Рая, към Денис и към вас. Горе към Рая целувки, където е Денко.